През недотам далечната 1988 година в Национална гимназия по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов, град Казанлък, е отворена бутилка с духа на Страдивари. Дух на майсторство и творчество. Традицията и любовта на казанлъшките майстори и лютиери намира своето продължение тук, в гимназията, с новата специалност лютиерство за изработване и реставриране на струнни инструменти, единствена по рода си на Балканите. Избрах лютиерството покрай дядо ми, който се занимава с изработка на инструменти за лютиерите. Тази цигулка се направила с изключително много любов. От дърво, рязано, чаках го да съхне. Аз не съм в училището заради училището, аз съм в училището заради лютиерството. Училището ми даде хляба в ръцете, защото ако не бях дошъл тук, нямаше да се запозная с Христо Николов, учителя по лютиерство. След завършването ми в Италия, като специалист по лютиерство, реших и дойдох да преподавам вече като преподавател, с цел единствено да развием тази специалност. Децата, които завършват тук, спокойно могат да произведат или да изработят цигулката изцяло. Не си мислете, че младите хора, отдадени на изкуството, не спортуват. Доказателство са тези ученици от гимназията, които имат награди от състезания, и то спортни и спечелени заслужено. Аз съм специалност с триколна графика. Всичките тези награди са мои, постигнати са с много труд, усилие, желание. В художествена гимнастиката има много голямо семейство. Всички се разбираме, влизаме в положение. Аз ще продължа да спортувам. Всеки един човек, уважаващ себе си, трябва да намира поне един час на ден да тренира. Вече 5 години гимназията създава приятелства из цялата страна, защото е организатор и инициатор на национален конкурс за детска рисунка "Наследници на Дечко Узунов". И ако в началото изпратените рисунки са едва 115, през 2012 година те вече наброяват солидните 887 творби от 87 училища и школи от 65 селища от цялата страна. Преподавател съм в Национална гимназия по пластични изкуства и дизайн вече 13 години. Възпитаник съм на това училище и за мен е чест да бъда и преподавател в училището. Много ми е свидно и когато пред очите ми нашите ученици израстват, за мен е изключително голяма радост. На 26 години съм и съм бивш възпитаник на Национална гимназия по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов, като от 2011 година съм преподавател в гимназията. Специалността, по която предавам, е рекламна графика. Често на моите ученици казвам, че те успяват въпреки нас. Това е така, защото децата обичат да следват мечтите си и мислят, че Национална гимназия по пластични изкуства и дизайн е училище, в което децата сбъдват мечтите си. В Национална гимназия по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов, град Казанлък, е особено ценно, че всеки има възможност да защитава позицията си на творец чрез своите творби. Преподаватели и директор обичат да напомнят през годините: нашето училище е било, сега е и винаги ще бъде художествената гимназия на Казанлък, в която се формират свободомислещи, талантливи хора на изкуството.